чисто единоборството с Форцер. След това много добра комбинация. Възможност на Ибрахима Конте да изведе Бероя напред и това 1-0 за гостите. Сега и отново Конте в наказателното поле. Търси начин да стреля. Берое побежда в резултата. Щерев. Засада на Камбуров, но няма такава на Конте. Ще бъде ли това 3-0? Да.